Днеска, че играеме Агарио. Я много съм възбуден. Оти съм 100 левел. И го имам хаке. Стиснав. Почна да играм. Аз съм Ага Arcade Go. Преджеска ви в некой Arcade Go. И аз сакам да ти помогна с него. Бац. Но... Хма. 6 левел. О, 100 левел. 6 парички, мислам. И... Да. Белтаван. Тадан. И вие ги имам. Гледате ги сега. Гледай, вие ги имам. Сите можем да бидам моднив. Еден клип снимав со тия. Чекай. Аха, еве. Вие ги имам. Вие. Еве, некои имам купени. Ево, Пилто, Бананата, Меркур и Венус. Тия беа. Та Венус и вие над кипа, но... Ето така. Чао! Чао!